Добър вечер, вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Важни ли са за вас текущите скандали във властта? Зададохме този въпрос заедно с Галъп и 61% казаха да. Как хората възприемат политическото напрежение? Ще се намери ли решение за поста на външния министър, който се оказа крайъгълния камък в ротацията в правителството? Постът на председател на Столичния общински съвет също постави на изпитание политическите сили. Кой ще управлява и коя ще е опозицията в местния парламент на София? Анализът следва в Референдум. Ето кого поканихме. В студиото са петима политолози. Добър вечер на Димитър Ганев от изследователски център Тренд. Здравейте и добре дошли. Добър вечер на Любомир Стефанов, преподавател в Нов български университет. Здравейте. Добър вечер на Първан Симеонов, директор на Галъп International Balkan. Здравейте. Добър вечер на Страхил Делиски, преподавател в Софийски университет. Здравейте. Добър вечер на Иво Бошков, който беше общински съветник и освен политолог е и журналист. Здравейте. Здравейте. Добре дошъл и на вас. Време е да започваме. Честно казано е доста трудно да се структурират най-точните теми за един такъв разговор, защото точно започнем една, още не сме я отработили, се появяват много нови. Искри прехвърчат между партиите в управляващото мнозинство. Искри има и в някои от опозиционните партии в парламента, породени основно от гласуването в Столичния общински съвет. Днес разбираме, че има заплахи срещу прокурори и срещу съдии. Всъщност за съдиите и за това, което се е случвало покрай Мартин Божанов, нотариуса, разбрахме още преди 10 дни. И шофирала с положителна кръвна проба за наркотици, кара с превишена скорост за пореден път някакъв супермощен автомобил, стикера на парламента на стъклото на колата бил фалшив, а тя казва, че и кръвния тест за наркотици също е фалшив. За какво според политолозите си струва да се говори сега, господин Ганев? Е, трудно може да се обобщат всички теми под един общ знаменател. Ще опитам да започна от някъде и предполагам, че в разговора ще се разгърнете следващите теми. Започнахте с проблемите около ротацията, възникна напрежение около поста на външен министър. Ми се струва, че се подценява казуса. И въобще значението този път на външно министерство. Защото всеки казва, нали, те сега заради един външен министър да отидат на избори. Аз не смятам, че ще отидат на избори. Това не е ресурсно министерство. Да, така е, не е ресурсно министерство. Но вижте, общо взето в момента външно министерство може да се окаже крайъгълен камък, който наистина да породи много високо напрежение и да постави под въпрос ротацията така, както сме си я представили. Защото, представете си, един министър-председател в лицето на Мария Габриел от ГЕРБ и един външен министър от ГЕРБ, общо взето, отрязват един много важен ресурс на ППДБ, а именно за комуникация с западните партньори. Ресурс, на който ППДБ, ми се струва, че доста разчитаха и продължават да разчитат, и ще продължават да разчитат. И в някакъв смисъл, една изпусната реплика, според мен, е доста непремерена на академик Денков, че няма да се чува гласа на ППДБ в чужбина, като че ли беше напълно искрена. А именно страха там да не би ППДБ да останат общо взето изолирани от комуникацията с външните партньори. Затова казвам, не мисля, че трябва да се подценява този казус, свързан с външно министерство. Смятам, че се намери компромис. Не ме разбирайте погрешно. Не смятам, че това ще доведе до някаква катастрофа и нови избори. Господин Стефанов, Димитър Ганев казва да не подценяваме този въпрос. Хората обаче казват, всичко това, което се случва е театър и за да се запази на всяка цена властта, ще се намери някакво решение. Но министрите на правителството пътуват доста често, участват в различни събития извън България. Толкова ли е важен точно този пост? И означава ли това, че партиите, които подкрепят правителството, биха разказвали различни истории за България, ако имат външен министър? Искрено се надявам, че не. Няма да разказват така различни сценарии. Така казват и те. Няма, няма различна външна политика. Да, но политиците говорят доста неща. Някои от тях с доста обтекаем смисъл. Постът е важен, защото, както каза Димитър Ганев,
предразполага за публични прояви на доста важни места, които ресорните министри не успяват да бъдат. Не всеки ресорен министр ходи в Давос, например. И ходи на асамблеята на ООН в Нью-Йорк. Или го канят по важните срещи, като Мюнхенската конференция, която ще бъде сигурно следната седмица, или разни други такива форуми идват на ум. А от друга страна обаче, точно в отношенията ни с останалия свят и Европа най-вече ще бъдат успехите, които всяко едно правителство, най-вече настоящото, ако запази формата си, тук споделя мнението, че няма да се разпадне, ще реализира най-големите успехи следващите 6, 10, 12 месеца. И именно заради това залога е много важен. И поради тази причина обаче, такива необмислени реплики като на академик Денков се използват много умело от опитни играчи като Борисов. Кирил Петков, за съжаление, също допомага продължаване на промяната да продължават да изглеждат като политически, хайде няма да казвам аматьори, ама като в небрана лоза. Всеки път като кажат нещо и после трябва да се обясняват какво са имали предвид. Докато Борисов е става на реплика... В случая Кирил Петков каза, ние няма да се поддаваме на някакъв шантаж и за нас има червени линии. А знаете ли какво ми прави впечатление на мен? Преди смятаха доста български граждани, че Борисов отмъстително дебне продължаване промяната и демократични България да им върне за арест отношението, като имаха към партията му година и половина. В един момент обаче в ГЕРБ разбраха нещо друго, че няма нужда да помагат на продължаване промяната да се съсипат публично, просто трябва да ги оставят да го направят сами. Те го правят най-добре и за съжаление подобни необмислени реплики точно това правят. Съсипват нещо добро. Иво Божков. Според мен това, което и българските граждани са оценили като поручване, е това, което се случва. Действително, виждаме един театър преди ротация, за да може всеки да излеме максимум от това, което ще се пренареди. Всяка грешка се ползва. Всяка реплика не на място се ползва от некоалиционния партньор, за да бъде използвана, за да се получи повече при следващото раздаване на картите. Борисов е добър играч на карти, знаем го още от миналото, така че безспорно в тази ситуация всичките тези червени линии, които се начертават в момента, са просто едно вдигане на мизата и ще има разбирателство, безспорно, аз също мисля, че няма някакво съмнение в това. Проблема е, че всъщност това не излъчва нещо добро от управлението на България, излъчва нестабилност или поне някаква такава очакване на разпад всеки момент, който не се случва. Знаем, че рационалното е да има спокойствие в управлението на България поне няколко години, след което вече да има избори и хората да решат дали е било добре или не е добре на базата на няколко изминали години. Но другото нещо, което е с тези изпуснати реплики, те показват всъщност и неопитността, което за политическата сцена е недобро, но пък показва, че това са граждани, които са влезли в политиката и са някакси искрени в техните. И е хубаво да ги чуваме по-скоро тези изпуснати реплики, които са истини, отколкото се винаги да се придържаме към този театър на езика, който владеят политиците. Страхил Делийски. Важна ли ви е тази тема? Не, важна, но аз от доста време всичко, което се случва, го свързвам с един стих от една детска песничка. Мисля, че раните се раждат безбудли. Имаше там един момент, в който се пеше всичко е точно на своето място, рибите си летят. Нали? Ние сме в... Всичко е точно на своето място и всичко е възможно. Всичко може да се случи, всичко е точно тотално различно от това, което беше преди две години. Всички са в тотално различни роли. Думите означават тотално различни неща. Имаме един човек, който беше олицетворение на корупцията, който се превърна в основния борец срещу корупцията. Имаме един човек, който беше арестуван, който се превърна в основния пазител на доброто управление. Имахме едни хора, които изглеждаха дошли да спасят България, за които сега поне двама души в студиото казаха, бе, те са неопитни, не знаят. Разбирате ли, няма... Това е все едно... Да гледате един филм, той да бъде на език, на който вие разбирате, да речем на български, изведнъж
филма да започне и играчите и героите да говорят на таджикистански. Същите играчи правят нещо, само че всичко това, което правят, изглежда по тотално различен начин. Разбирате ли, всичко това, което се случва, аз го мисля именно през изгубения смисъл на огромна част от думите, чрез които ние организирахме дълго време политическата реалност в България. И струва ми се, че отношението, достатъчно негативното отношение на голяма част от публиката към това, което се случва, е свързано и с тяхната оценка за това, че все пак думи, ценности, принципи, заявки означават нещо. Ние ги изпразихме от съдържание и сега може да се пълни с всичко. Всичко може да стане. Съгласен ли сте, господин Симеонов? Да, че даже в момента може да се каже всичко? Да, даже по-тежки думи бих казал, но ще се въздържа. Аз си признавам откровено, че не следя всичко това. И го казвам и на вашите колеги, редактори, продуценти, всеки път, когато ме търсят в медии. Аз не съм и сигурен защо трябва на тези неща толкова ефир да се дава. Това е изключително дразнещо. Очевидно става дума за пазарлък за постове. Това е повече от ясно. Сега в този момент някъде чета новина, че ще има висока скорост на железница между Белград, Скопие и Солун. И такива успехи трябва да отбелязва България, а не тази година полушенген, до година цял Шенген. На всичко отгоре май някакви самолети с мигранти сега идват в София. Не знам колко са много и колко много. 10 човека са. И дали ще продължат да идват. Разбира се, някакви истерици ще истеризират. През това време хората ще изключат този канал и ще отидат в първия YouTube подкаст, който е изключително моден, където някакъв абсолютен маняк или конспироман ще им разправя още по-неприятни неща. Това е сумарният ефект от всичко това. България губи просто време. Като става дума за външни успехи на България, не случайно казвам тази висока скорост на железница, защото това е още едно за обикаляне на България, нейния уж вечен интерес в Македония, не знам си какво, между Белград и Солун, високоскоростната железница ще мине през Скопие, докато София няма силите дори да произведе една добра новина с Скопие, камо ли обща железница, вече толкова години. Затова на мен ми се струват абсолютно излишни приказки, още повече, че България в момента е изцяло в западната орбита, няма никакво значение кой е външен министър. Прослутите посолства съвсем спокойно могат да си говорят с когото искат, т.е. няма нужда да имаш външен министър, за да те чуват партньорите, както е модно да се казва. И се съгласявам напълно с всички, които казаха, че най-вероятно това правителство ще издържи. Ако не точно това правителство, то някаква такава конфигурация, просто защото след едни нови избори няма каква друга да се появи. Но, нали знаете, като си говорим за конспиромани и модни мълви, ако продължи роенето на групите, съвсем спокойно може да се окаже, че утре точно тези най-наивните и искрените, каквито са ПП всъщност, може да се окажат зад борда за сметка на по-прагматичните ГЕРБ, ДБ и ДПС. Но това е, смятам, градска мълва, защото Борисов веднъж тръгна така да ги събаря и всъщност ги вдигна. Ако аз съм на мястото на Борисов, както каза Любомир Стефанов, ще ги оставя сами да се излагат. Ето сега едно допитване. Моля ви в 2-3 изречения блиц коментар по него. Според вас, кой трябва да посочи министъра на външните работи след ротация? В извадката на хората, които гледат вашето предаване, явно попадат повече привърженици на ГЕРБ. И те казват министър на външните работи да е посочен от ГЕРБ. Тези, които казват министър на външните работи да е посочен от ППДБ, са по-малко. Мисля, че коментарът е излишен. Тук имаме очевидно множество. Макар че трябва да се отнасяме с цялата предпазливост към такъв тип допитвания към публиката. Иво Бошко, вие смятате ли, че е ясно на хората, на всички нас, които наблюдаваме тези разменени реплики, какъв е основният критерий и какви са основните най-силни аргументи на двете политически формации да казват, че според тях те трябва да имат възможност да излъчат този външен министър? Ами вижте, всяка една от политическите формации, в крайна сметка... Едните казват, ма ние имаме само един пост, искаме си го да си ни остане. Да, но... Другите казват, вие по този начин затваряте нас. Да, но да не забравяме и поддръжниците на тези партии. Всяка една от партиите, които са в момента в управление, трябва да покажат, че имат някакво, че им е неприятно да са в това управление. Защото иначе се получава, че предизборните заявки всъщност не се случиха. И това важи както за ППДБ като алтернатива, така и за ГЕРБ, които техните избиратели нямат топли чувства към опозицията от ППДБ. Така че този театър, който се играе, е част от това да се покаже лидерството във всяка една от партиите и да се задоволят партийните и не само партийните, но най-вече феновете, така да се нарече.
Това е част от картинката, безспорно. А това, че продължава по този начин да се водят разговорите публично, както се казва, нали, да се карат един вид, не, тук няма да отстъпим, ние пък няма да отстъпим, нещо, което ние, аз нямам желание да гледам. Искам това да се случва там, където се договаря правителството, да се подпише включително едно управленско споразумение, в което да се кажат пет точки прави едната политическа сила, която подкрепя. И имаме пет приоритета, другата има шест приоритета, понеже са по-големи, и всеки да се изпълнява и да кажа, ето ние сме там, защото ето това и това. Димитър Еврото Ганев и Шенген не са достатъчни, защото има много други теми в България, включително и разбира се развитието на железопътната ни инфраструктура. Да, което абсолютно съм съгласен. Което всъщност ще допренесе значително за това България да се ускори в развитието си, а не както в момента да стагнира. Понеже вие в Тренд също правите непрекъснато сондажи на това какво е общественото мнение, аз съм убедена, че нашето предаване го гледат различни хора и различни симпатизанти, защото чета през цялото време какво пишат. Доста са реалистични и едно не става ясно. Как така от една страна партиите, които подкрепят това правителство, всички казват има смисъл и то трябва да остане, въпреки ултиматумите, че ако нещо не стане, може да има избори 2-1. В същото време, през цялото време ние наричаме това управление с глобка, не коалиция, и по някакъв начин те като чили не искат да застанат един до друг. Как ще се реши тази ситуация според вас? Значи, започна от там, че това правителство, когато се роди, въобще не беше посрещнато с някаква еуфория. Първо, правителство, което е посрещано с някакви надежди и с някакви очаквания, това по данните се вижда назад в годините, тук Първан Симеонов може да подкрепи, е тогава, когато се вижда нов политически субект на сцената, някой, който общо взето който е направил пробив, който се концентрират някакви очаквания към него. Такава ситуация нямахме през април 23-та година на последните избори. Освен това, се направи така наречената сглобка между формации, които само преди няколко месеца се арестуваха помежду си или там подчиняваха цялата си дейност на това да изолират другия, да го бахнат от властта и прочее. Изведнъж, когато се получи тази сглобка, нито никаква еуфория извън традиционните твърди ядра не се видя, а и освен това, когато първо, че това правителство тръгна с доста ниска подкрепа, тя между другото ерозира до почти рекордни нива. В смисъл, няколко пъти през последните 3-4 години са наблюдавали толкова ниски нива. И вие казвате извън техните симпатизанти. Но ако видите демографските разбивки, кой подкрепя този кабинет, ще видите общо взето почти единодушно мнение на ППДБ, които припознават този кабинет като свой, съвсем нормално, но въобще не е такава ситуацията при ГЕРБ. При ГЕРБ общо взето са разполовени, даже на моменти са били малко повече тези, които казват, че имат лоша оценка за това управление, защото първо не привиждат този кабинет като свой, и второ, със сигурност ППДБ не са им най-симпатичните партньори на електората. Сега има една, вероятно ще има една промяна, след като Мария Габриел, ако стане, подлагам под съмнение всичко, което се прави като прогнози в следващите няколко седмици. Ако Мария Габриел стане министър-председател, тези проценти вероятно могат да бъдат обърнати. Но въпреки това, надали ГЕРБ ще възприеме дори и с министър-председател това управление напълно като своя. Но си дават сметка при всички случаи и ръководството на ГЕРБ, че при нови избори надали ще има по-добра конфигурация от тази, която в момента... Димитър Ганев казва, подлагам всичко на съмнение в тези няколко седмици. Вие, господин Стефанов, имате ли някакви съмнения, какво ще се случи? То не е съмнение, моята убеденост. Продължавам линията, която чух и господин Божков и господин Ганев. Разговора ни убеждават публично, че се състои между академик Денков и госпожа Габриел за състава на правителството, за формата, нещо, което всички знаем, че не е така. В крайна сметка, този разговор и решението от него, които ще проистекат, ще се случат между господин Борисов, господин Петков, господин Христо Иванов,
Асен Василев и може би от зелените ще участват. И господин Певски зад кулисите, удобно ще надзърта, да няма нещо да липсва на масата. Така че останалото са фойерверки и медиен шум. За съжаление, поредната неуспешна пиар тактика. Нещо, което доводи до това, което гледахме година и половина. Абсолютно некадърно политинженерство. Опитат абсолютно всички тактики и тактически схеми по учебниците, само че абсолютно неприложими в България, тъй като хората, които го организираха, не разбираха как може да победиш ГЕРБ без да си го изринал от местната власт. Не може. Научиха го по труден начин и правителството не беше посрещнато с еуфория, с облекчение. И в момента силна позиция няма никой. И съм съгласен с господин Симеонов. Правителството е безалтернативно. Не е за добро, че е безалтернативно, но е факт такъв какъвто е. Да, факт е, че Шенген и еврото не са достатъчни категорично, тъй като нито Шенген се еде, нито еврото се пие. Добре, еврото може и да се пие. Но в крайна сметка, както железниците са една екстравагантна идея, която безспорно България има нужда да ревитализира, тъй като който не се е возил на нашата национална железопътна компания, нали, той не е повторил общо взето. Но аз повтарям, аз пътувам често с БДЖ. Мазохистичното вас наделява в мен. Не, напротив, има напредък добавен. Абсолютно нужда има, от което аз съм за издете си ръце гласувам. Има други проекти, които чакат да бъдат премислени, ревитализирани, стартирани, защото има нужда от засилване на работната ръка, от компетенции, много проекти. Мене. Ето тук сега пишат хората, цитирам дословно, всички хранят властта, хранят в този жаргонния смисъл, че всички ги критикувате злостно, но аз не бих го спастил и на опозицията. Не се виждат хубави дни след 30 години преход. Очаквам още толкова. Значи, всичко е точно на своето място. Тази политическа система, която живеем дълги години, аз съм имал удоволствие да го кажа поне 5 пъти в това студио, няма как да произведе смислен резултат. Нали, вижте, парадоксално е да имаме супер непопулярно правителство, всички го казват, и Митко, и Първан, нали? Рекордно ниски, почти рекордни нива на ниска подкрепа, и в същото, едновременно с това, да няма усещане за политическа алтернатива. Значи, каква е тази политическа система, която едновременно имаш изключително непредставен кабинет, правителство и никакво... И правителството, което се мисли за безалтернативно. Значи, това е нонсенс. Е, само сега е допитването, да, то е национално представително, понеже говорите за това, ще го видим всеки момент тук на стената при нас в студиото. По-скоро не трябва да подаде правителството оставка, 41%, по-скоро съм съгласен, 34%, не знам, 24%. Да, вижте, подкрепя ли думите ви? Абсолютно, и то, и забележете, в тази ситуация... Какви железници? Какви космонавти? Имаме правителство, чието единствен смисъл и цел е да го има. И в името на това, това правителство не се е събрало за да прави железници и какво ли още не. Това правителство се е събрало за да съществува, за да облекчи напрежението, както Любо каза. Оттам нататък всяко... Вътре отношенията са много гъвкави. Защото когато основната цел е да съществува това правителство, всякакви взаимоотношения вътре са възможни, всичко е възможно. Защото... Защо го правим това? Еми, за да съществува правителство. Добре, ма то... Да, но ние го правим за... А вие защо го правите? Еми, за да съществува правителство. Що ми правиш нещо за съществува? За да съществува правителството, значи всичко е окей. Но да не забравяме, че то съществува все пак, защото до сформирането на това правителство имахме избори на всеки 6 месеца, което е абсолютно нездравословно за България. Да, но то продължава съответно... да съществува само за да съществува. Ами дори да е само за това, да нямаме избори на всеки 6 месеца е добре. Защото в крайна сметка, за да има някаква... Институциите имат нужда от време да работят, е, от сигурност и от това на тяхното чело да седи човек, който ги ръководи в рамките на 4 години. Така е устроена демокрацията. Лошо, добре, след 4 години ще си кажем мнението. И за да може да съществува този период на спокойствие, в който да се извършат някои неща, може да са пълни грешки, но този период трябва да измине. И за да има това правителство, това е, мисля, че най-главният аргумент. Другото, което е проблема, е, че всъщност ние наминахме от площадната политика към
реалната политика, държавническата политика. Само, че те са несъвместими до голяма степен, защото на площада може да викаш много другия ще го вкарам в затвора и е престъпник, но когато стъпиш в институциите, ти трябва чрез спазване на правилата да промениш така всичко, че когато твърдиш, че този човек извършил престъпление, той или да си получи заслуженото, или повече да не се повтаря това нещо. Но това вече ти не можеш да го направиш самостоятелно. И може би това, което виждаме като заключение, е, че всъщност в момента има огромно представителство на българските граждани в управлението, но недоволство от това, че всъщност те не са самостоятелни в това управление. Тоест нито ГЕРБ управлява самостоятелно, нито ППДБ управлява самостоятелно. Ами така, така излезна формулата, но така, след гласуване. Българските граждани подред няколко пъти, така че трябва да се съобразяваме с тези реалности и да ги изпълняваме. И да се върнем към реалната политическа дейност, която е да се подпишат споразумения, между коалиционни споразумения, официални, и да си свърши работата в края на мандата. Свършена или не, ще се види. И съответно хората ще си го преценят. Не се ли изпусна този момент, господин Първанов, да се подпише такъв документ? Всъщност един документ има, в който обаче не пише нито това, което казват ГЕРБ, нито това, което казват Продължаваме промяната, Демократична България. Говоря конкретно за поста на външен министър. Много далеч тръгваме. В момента има много по-голямо разбиране за това, че, според мен, поне да може да греша, че имаме нужда от нормализиране на отношенията. Не искам да ги виждам да си разменят реплики по телевизите. Искам да си разменят репликите, да подпишат документа и съответно да знаем какво следва. Ама ние за подписване на документ не чуваме, а чуваме за евентуални избори 2-1, ако не се случи това, което иска ГЕРБ. Чуваме, те ГЕРБ искат подписване на документ, защото така ППДБ... Всички партии, винаги като някоя партия каже, извинявайте, само да допълня, отиваме на избори, ако не намерим решение, всички партии казват, то да, няма никакъв проблем. Вие сте хората, които мерите електоралните нагласи. Готови ли са? Вижте, това, което виждате, седи на стената, по-скоро не съм съгласен, че правителството трябва подаде оставка, по-скоро съм съгласен, то седи стабилно. Вероятно, после ще имаме време да видим и следващата графика, която е нови избори. Там пък е вече доста по-отворена ножицата в полза на не правете нови избори. Тоест, наистина има известна умора от политическата криза, на хората не им се хори на някакви нови резки движения. Това е повече от ясно. Това са нашите рутинни допитвания, национално представителни изследвания, които правим всеки месец. И те показват тези данни. Как се отнасят различните партийни електорати? Димитър Ганев започна да го разказва. В общи линии почти единодушни са ПП и ДБ. ГЕРБ, поне 20% от тях, обикновено са скептици към това правителство. Тоест ГЕРБ са по-скептичните, това е нормално. Вероятно при ротацията, ако се случи така, както е, мислим, това ще се промени. ДПС е много интересно. ДПС още не е припознало, ако въобще ще припознава това правителство за своя. Там даже има мнозинства против правителство, може би по инерция. Тези, които искат оставка и нови избори, разбира се, са опозиционните партии. Ако си позволя сега едно лично мнение. Те вече са на следващия етап, който те мечтаят и за 4 години. Вижда се с просто око, вижда се и от изказването на близките им анализатори и коментатори. Те вече мечтаят за 4 години. Измислили са си дневен ред, който ще включи примерно полушенген, после цял шенген. Надявам се, защото то полушенген е смешна работа, с извинение. То даже за река Дунав да минем, както и да не отидем натам. След това еврото. Само, че имате предвид, че еврото е 50-30. 50 против 30. А вие смятахте какво? Че е по-добре никакъв шенген? Аз смятам, че е по-добре пълен шенген. Ако питате мен, трябваше България да играе малко по-твърдо тук, защото имаше шанса да получи повече. Но това е цяло отделна тема и се надявам да са си го изчислили така, че да има един бомбон за ППДБ, след ротацията има един бомбон за ГЕРБ, т.е. ГЕРБ прирупък да докарат пълния шенген. Но това, което се случва с тях, е видимо с просто око. Те започнаха вече да се харесват. Трябва да измислим нова дума. Тя не трябва да е сглобка, трябва да е нещо по-здраво. Те се харесват и затова мислят, че ако не направят някоя голяма глупост, по-скоро могат да оцелеят. Не знам в какъв точно формат. И сега си мислят, че трябва да се разберат за това. Господин Ганев, има една позната на всички нас мъдрост, че и вероятно житейски на всеки от нас е случвало нещо такова, което е потвърждава, че често временните неща се оказват най-постоянни. Понеже тук се говореше за 9 месеца, след това ротация, след това още 9 месеца, после какво следва според вас? Ако се оцелело тогава,
аз не смея да правя никакви прогнози, но ако се оцеля до тогава, след ротацията и след тези 9 месеца, тогава, в зависимост от различните политически интереси на различните политически актьори, които съставляват това мнозинство, ще се седне и ще се вземе решение какво се прави след този 18 месец. Но отвъд това, трябва да имаме предвид, че първо добре се дават сметка отделните формации, има пред съставляващи мнозинството, че при нови избори нито една от тях няма да има по-добър резултат от априлските избори. Първо. Даже с категоричност ППДБ ще има доста по-нисък резултат. Второ, нямат алтернативен партньор. Нямат алтернативно партньорство на това. Нито с БСП, нито с ИТН, нито с Възраждане са хипотези, върху които можем да разсъждаваме сериозно. И аргумент номер 3. Ами, предизвиквате нови избори. Добре. Само че къде е гаранцията, че на тези нови избори ще се явят същите актьори, които се явиха през април 23-та година? Има ли такава гаранция според вас? Няма, разбира се, защото във всеки един момент... А има ли вариант за изненади? Ма разбира се, как можеш ли някой да предположи, например, че лятото на 21-та година, че в края на 21-та година ще имаме нова партия, която ще е победител и нейният съпредседател ще бъде министър-председател. Имам предвид, продължаваме промяната и господин Кирил Петков, който декември месец 21 година става министър-председател. Това можеше ли някой го предположи в средата на годината? Опасно ли е, господин Стефанов, сега партиите да говорят така смело за избори 2-1, заедно с европейските? Не. От една страна, от друга страна не. От страната на избирателна активност, да, тъй като европейските избори са печално известни с ниските си нива на участие. От друга страна пък, партиите не би трябвало да ги страх от избори. Те са политически агенти, политически представители и работят с граждани. Техният материал са електората и посланията, които отправят. И в този ред на мисли, да, институциите имат нужда от предвидимост, имат нужда от спокойствие, защото когато се работи с хора, трябва хоризонт. Българите си поиграхме година и половина на избори. Нашарено, ей така безотговорно, въртяхме рулетката, всеки път се падаше нула, т.е. никой не печелеше от цялата работа. И накрая управлението е всъщност следствие от прагматизма в политиката. На изборите на площада абсолютно едно, но правителство се съставя, когато си готов да управляваш държава. Държавата нито е частна фирма, нито е корпорация, нито е куп по интереси. И едните и другите сближиха позициите, когато си проговориха. Това беше ключовото место, че всички ще се съгласим. В момента, в който си проговориха, разбраха, че имат повече общо, отколкото по неща, които ги разделят. И в крайна сметка, едните проумяха, че в политиката нищо не е лично и това, че не харесваш някой. Ами, в крайна сметка, правителството не се съставя, защото си влюбен в някой. Това не е брак по любов. Правителството е управленска конструкция, която да издържи на предизвикателство и да изпълни 5, 6, 7, 8, 10, 12 неща. Дали се харесват настоящите правителството? Аз тук, господин Симеонов, не съм много съгласен. Не се харесват никак даже. Но Митхоганев е прав. Все повече се харесва. Добре, така изглежда. Но няма алтернативни партньорства, няма валенции, които да доведат до политическо мнозинство, което да излъчи нов кабинет. Няма как да се всеки от всяко от тези формации да намери нов партньор. Само да довърша. Но има едно мнозинство. Българина по принцип, след тези рулетки, стигна до естественото ниво, да не му е интересна политиката въобще. И тук съм съгласен, не би трябвало и да му е интересна. Но има едно мнозинство, което се чувства непредставено. То е притеснителното. Но на други терени стават пък интересни неща последните няколко месеца, поне от лятото насам. Кое ви е най-интересно? На мен не толкова, но на повечето хора очевидно интересно. Интересни неща се случваха на върха на българската прокуратура. Интересно ли беше? Интересно. Забравихме май, че не беше толкова далеч. В същото време не толкова интересни неща, но със сигурност осезаеми и видими се случват по улиците и в България, и в чужбина. Някакви хора с прякори загиват. Нали? Когато почне нещо да се случва в българската прокуратура, на върха на българската прокуратура и започнат хора с прякори по улиците да страдат, за добро или за лошо, това означава, че имаме някакъв процес на трансформация на собственост. Защото и двете неща са знак за това нещо. И тези с прякорите са по един и друг начин участват в процеса на пазене и трансформация на собственост, а главният прокурор
като такъв е създаден. Той, това е една институция, която трябваше да гарантира трансформация на собствеността в началото на българския преход. Това, което се случва на тези интересни места, ми се струва до голяма степен определящо и за това, което се случва между партньорите. Ако тук нетрудно ще се съгласа, че някой е разбрал, че нещо не е лично или се е научил. Не, не, не. Тук просто става въпрос за наместване на сериозни пластове, свързани с голяма собственост, в които са намесени не само български, а и чужди интереси от различни посоки. И спрямо това наместване започва да се наместват и отношенията в рамките на правителството, което виждате ли с промените в Конституцията, които в крайна сметка бяха основният аргумент, за да се съберат тези политически сили и да подкрепят правителство и да имат общи действия, че са на път да ни отърват от този сюжет, който се повтаря многократно, това за което говори Страхил Делийски. Вижте, това ще видим след няколко месеца или поне след няколко години, защото правосъдието е бавна занимавка, за съжаление. И аз тук в момента чета и коментарите в предаването, нали, как може да се защитават престъпниците, както на площада хората протестираха срещу тях. Вижте, в правовата държава да обявиш един човек за престъпник означава чрез институциите и чрез съда да докаже, че той е такъв, и да го вкараш в затвора на базата на документи. Аз мога да твърдя каквото искам за един човек, че той е престъпник, мога да не го харесвам, но в правовите държави единственият начин той да влезе в затвора е когато институциите си свършат работата. В България тези институции не вършат работата, те са неработещи, те не само не си вършат работата, те защитават престъпността в България. И до момента са я защитавали. Очевидно, че тези промени в Конституцията бяха нужни. Дали те ще помогнат да имаме друга България утре? Не. Разбира се. Те са началото на някаква промяна, на разграждане на система, която е градена 30 години. Нали не си мислим, че за 2 месеца с една промяна, в която са участвали хората до момента, които са били в тази част на управлението, което точи ресурс от държавата, това ще се случи бързо. Не. Ще се случи бавно, но трябва да, поне да сме уверени, аз се надявам, че започнат в тази посока да се случват нещата и докъде ще стигнем е въпрос, който никой няма отговор днес. Димитър Ганев, струваше ли си усилието на партиите, които подкрепят това правителство, да се обединят, да гласуват заедно тези промени с обещанието, идеята, че това ще промени ситуацията, за която говорим в момента? Аз смятам, че очакванията към резултатите от тази съдебна реформа са твърде големи. И не смятам, че ще има някаква, кой знае колко революционна промяна в съдебната система. Или пък, че ще бъде компенсиран по някакъв начин този дефицит на справедливост в българското общество. Общо взето, ако питате хората, грубо казвам, общественото мнение, когато видят първа новина за някакъв криминален инцидент, който разтърсва съвсем резонно общественото мнение, тогава мнението ще бъде смъртна присъда. И това е общественото мнение и това търси обществото като форма на справедливост, което, разбира се, никой няма да получи поради обективни обстоятелства, няма смисъл да ги изрежда. Това е някакъв напредък, общо взето, на правовата държава в крайна сметка. Но самата съдебна реформа беше изключително важна от гледна точка на една от формациите, която посвети своята дейност в последните, може би, около 10 години, има преди най-вече Демократична България, в това да прокара тези текстове. И това трябваше да бъде форма и на легитимация за присъствието въобще на Демократична България и на Продължаване промяната в някакъв смисъл в това правителство. Защото тогава ще да бъде зададен въпроса към тях: а вие какво правите там? И те на този въпрос нямаше да може да отговорят. Така че за тях беше от изключително важно политическо значение тази съдебна реформа. Още една тема, която повдига един от нашите зрители. България се тресе от протести, казва той, а те ще ми говорят за ротация. Това сме сигурно ние, сме тези, дето говорят за ротация.
Но доста повече се разтресоха, господин Стефанов, големи западни икономики, отколкото при нас. Да, факт е, че имаше протест, има блокади, имаше искания, доколкото разбрах от нашите новини, вече има споразумение с всички в бранша. Успя бързо, като че ли тази криза при нас да се разреши или не? Ако сравняваме с френската или с германската или италианската, да, като че ли бързо. И каква е причината за това? Ами ще бъда откровен на ръба на циничността. Ние не умеем да се организираме и да се отстояваме интересите както трябва. Когато в Гърция има стачка, там се блокира държавата. Когато в Италия и в Испания има стачка, държавата спира да работи. Германия като протестират и частни компании, цели сектори спират. България, всяко чудо е за 3 дни. И го казвам абсолютно така в гласа. А защото общностното ни съпреживяване липсва. Ние не се изживяваме като общност. Общности да, но общност не. И затова интересите на тези хора, които протестираха в някакъв смисъл, в момента може да са удовлетворени, но до кога? Какъв им е хоризонт? Края на тази година, следващия бюджетен период, следващия бюджетен период на Европейския съюз. Къде? А къде е рамката на цялото общество в България? Ние не си даваме този отговор. Къде е земеделието в тази цялата картина? Те предполагам, са си отговорили на този въпрос. Те казват, съгласни сме, удовлетворени сме. Те какво казват през субективната си призма и са абсолютно прави. Никой не може да ги съди, тъй като гледа собствения си хляб. Едносказателно те осигуряват и нашия. Но пак казвам, ние като общество, къде поставяме земеделието си, тези, които работят него и когато говорим за земеделие, какво разбираме за това? Страхил Делийски, мислите ли, че избирателната активност на следващи избори ще е по-ниска? Любимия въпрос. Най-вероятно. Предизвикателството е да отговорите много интересно. Най-вероятно, защото не виждам някой да прави усилия тя да бъде по-висока. Ако забелязах някакви усилия по отношение на повече връзка между представлявани и представляващи, между засилване на политическото представителство, създаване на доверие, тогава ще да кажа, вероятно можем да се надяваме на някаква по-висока активност. Но не мисля, че онези, които в момента така, представляват доминиращата част от политическия елит, преживяват себе си като зависими от високата демократично изборно участие. Нали? Сега, ако те бяха сигурни, че с по-малко от 7, 8, 900 хиляди гласа не е готино да управляваш, тогава щяха да направят усилия да получат тези гласове. Обаче, вижте, тук има нещо интересно. Преди няколко седмици правихме отново един анализ на ситуацията. И зададохме въпрос, защото вече наближаваше тази дата Х, 13 февруари, за да разберем какво ще стане в столичния общински съвет. И тогава, ако помните господин Симеонов, попитахме хората какво да стане, да се разберат ли общинските съветници или да ходим на нови избори. Хората казаха, не, трябва да се разберат. И сега те се разбраха по някакъв начин. Обаче политическото напрежение като февруарски грип се пренесе от управляващите партии върху опозицията с доста сериозни сътресения. Аз не знам, всичко това беше изчислено, предвидено. Един от малкото случаи, когато всички бяхме единодушни, като че ще стане така. Че ще стане така. Самия Борисов излезе и каза, сега ще ни е трудно, като приемем конституцията. После малко ще затихне и след това, като е ротацията, ще има един много труден период. И всичко това, което се случва, е нормалното, което се случва в една голяма коалиция. За общинския съвет говорим сега. Не знам дали беше предвидено. Говоря за генералното политическо напрежение. Да, общинския съвет обаче показа нещо друго и това наистина е важно. И аз ще си позволя да го кажа, макар съм го казал и си спомням, че го казах тук във вашите студия в изборната вечер. След това, моля ви, по-кратки реплики. Това не е реплика, изказване и то взема повод от това, което Страхил Делийски каза. Аз съм чувствал, че ние от политическа криза вървим към криза на демокрацията. И проблема е точно това. Изненадата в София не просто беше изненада, а хората скриха как са гласували в екзит пола. Тоест, те все по-малко имат доверие на този демократичен механизъм. Второ, Димитър Ганев каза, много ниски нива на доверие, може би не са рекордни, но са много ниски. Трето, ние мерихме доверието в изборите. Това са най-лошо оценените избори въобще последните 10-15 години, а най-вероятно и доста преди това. И четвърто, вчера излезе едно много хубаво изследване, беше представено. Между другото, поздравление за авторите.
То се казва непредставителната демокрация в България. Третира точно този въпрос. Ние имаме все по-ниска активност. Тоест, аз имам чувство, че от политическа криза ние вървим към криза на представителството. Поправете ме, ако греша. Това завършва по два начина. Или продължаващо срутване и апатия и агония, или избухване на някой нов голям. Една много бърза лепрека. Нямаме криза на представителството. Имаме свръхпредставителство на едни малки... Добре. Крупни интерес, малки, но, едно малцинство, но скрупен интерес и огромно непредставителство на огромно мнозинство. Окей, борясь на демокрация. Искам, моля ви, да ви върна сега към темата за столичния общински съвет. Господин Бошков, с вас започвам, защото имате безспорно от всички тук истинската експертиза какво е да се работи там. Няма да има избори, защото се избра председател, временен до лятото, но той беше избран. Това обаче доведе до сътресения, особено в Възраждане и в БСП. Лидерите на тези партии абсолютно недоволни от начина, по който са постъпили излъчените от тях общински съветници. Снеха доверие и въобще всички знаем до какви сътресения доведе това. Председател на общинския съвет беше избран. Въпросът обаче е, разбраха ли се партиите в този общински съвет според вас? Ами вижте, първо, председател на общинския съвет никога не е бил поста, който определя управленско мнозинство в Столична община. Това е излъчен от най-голямата група в общинския съвет и се гласува от всички общински съветници практически, защото неговото значение е важно, но реалното значение и реалното управление в общината се случва чрез гласуването в общинския съвет. Там нито един от участниците няма мнозинство и понеже няма как да се върви на нови избори, то е нерационално отново, най-правилното е да се върви към това, което споменах и преди малко. Всяка една от доминиращата водеща сила и евентуалните партньори да се договорят за 10 точки на едната, 5 точки на другата формация, които си защитават. И съответно да се знае, че политиката за следващите 4 години в Столична община е приоритетите 10 от 15-те приоритета на първата сила и 5 от 10-те приоритета на втората сила или третата сила. Това е правилното поведение. Само че какво се случи в момента в Столична община, комисиите, които са всъщност първата реална картина на управленско мнозинство, се показа, че там всички от опозицията управляват. Това нищо не означава също, разбира се, защото в самия... Сега коя е опозицията в Столичния общински съвет? Вие имате ли господин Стефанов? Всички срещу всъщност ППДБСС. Здравите сили срещу прогресивните сили. Това се случва. Което е много интересно, защото в крайна сметка това показа една картина на малко укоротяване, усмиряване, защото претенциите може да са големи, но реалната политика е в това да водиш преговори, Любовин, да седеш на масата и да се договаряш. Един огромен проблем в Столична община, за който вероятно и в национално ниво, това е, че всъщност в Столична община има огромен финансов ресурс, а неговото управление минава отвъд всякакви партийни линии. Любо Стефанов, Димитър Ганев и след това Страхил Дивиски. Да, около 2 милиарда, мисля, че и повече стана бюджета на София. Прекрасна сума, здраве да е такъв интерес. А това, което се случва в Столичния общински съвет, потвърждава това, което говорих и малко по-рано за ПП и ДБ. ПП пропуснаха момента, улисани в това да канат другите на преговори, че всъщност същинските преговори се случиха без тях. И ето го резултата. Те разбраха последни как се оправи политика всъщност, което, за съжаление, е тъжно след 2 години, че не са го научили този урок. Значи, какво правят политиката, оставяме зрителите да се варят изводи. Само да кажа за кризата на демокрацията, не съм съгласен. Нека да си спомним нещо. Демокрацията със сигурност не е най-добрият модел за политическо самоуправление. По-добър обаче още не е измислен. За да участват максимално количество граждани, това е рецептата. Освен това, съжалявам, че го казвам, но българин настрада от историческа функционална неграмотност и късо паметност. Тези, които смятат, че има нещо по-добро от демокрацията, да попитат какво да попитат, да отворят правилните учебници по история, не тези, които са писани преди 40 години, да видят какво беше преди 30 години, за да не говорят, че в Матушка Рус, братски Китай и сестрска Северна Корея е по-добре, защото един голям човек блъска по масата и казва как се решават нещата. Всъщност, само да... Димитър Ганев, моля ви само изречение. Добре, само изречение. Всъщност, това, което видяхме и цялата криза в Общинския съвет, много се радвам, че насоча вниманието на гражданите, които разбраха, че там се
твори политика от общинските съветници, от мнозинствата, защото до момента никой не се интересуваше. Харесвате ли резултат от това творчество, господин Ганев? Сега, понеже се казва, те останаха в опозиция, имам пред ППДБ, повярвайте ми, много ще бъде трудно на Продължаваме промяната Демократична България да обяснят, че са в опозиция, когато имат кмет на Столична община и председател на Столичния общински съвет. И ако смятате, че фокуса на внимание на обществото в момента е насочен към председателя на бюджетна комисия в Столична община, дълбоко бъркате. В този смисъл, понеже вижте, а той е най-важният. Окей. Вие го изказвате по-важно от кмета. Сега, когато сме правили проучвания регионални, имам предвид в различни общини в страната, имайте предвид, че управлението на общината хората го възприемат през кмета. И затова всички, практически почти всички общински съвети в България, мнозинството в общинския съвет се формира около кмета. В случая Продължаваме промяната Демократична България допуснаха една грешка и тя е следната. Не успяха да осигурят работещо мнозинство чрез коалиционно споразумение, в което ясно да бъде посочено. Това е мнозинството в общинския съвет. Тоест, всички въпроси... Другите не искаха как да го направят. Не искат, защото кмета има едно правомощие. Много важно, той определя обществените поръчки в София. 2,5 милиарда. Оха, много пари. Когато обаче чрез мнозинството в общинския съвет ти го държиш като менгемек, този кмет, за да може да си прокарва истинската политика, за която е бил избран, той трябва да бъде гласуван на тази политика в общинския съвет. Само че тя няма да бъде гласувана в общинския съвет, ако той спре обществените поръчки да бъдат по начина, по който са били до момента. И всъщност тази задкулисна политика, която е в управлението на финансите, което е истинската всъщност препани камъка, ще разберем защо се показва тази сила чрез опозицията в общинския съвет. Липсата на коалиционно споразумение и на ясно фиксирано мнозинство в Столичния общински съвет отваря вратата към адхок мнозинства, към ситуационни мнозинства, което ще бъде най-лошия вариант. И тук бъдете сигурна, може днес да говорим, че едните са в опозиция, след 2 седмици да говорим, че другите са в опозиция и непрекъснато се изкарва ръжете. Аз казвам само, публичният образ на това да имаш кмет и председател на Столичния общински съвет и да обясняваш, че си в опозиция, е трудна задача, предизвикателство. Всичко си е абсолютно по местата, защото България и в частност София, но и национален план не сме първият случай, в който виждаме как така наречените технопопулисти, доста модерни политически оферти последните 5 години, крушират, когато трябва да влезат на терена на реалната политика. Значи, ние имаме една много ясна така корпоративно бизнес версия за света, която е ново въображение, което бива пренесено на терена на политиката с оферта. Ето тук едни много добри управленци, които могат да правят бизнес. Те са хората, които ще правят политика и ще махнат лошите, които ви крадат. Нали? Класически, значи ПП и ДБ са почти издържани класически технопопулисти по всички учебници по политология. Винаги крушират, защото политиката в основата на политическите отношения седи друга логика. Тя не е нито логиката на технократа, нито логиката на корпоративния бизнесмен, нито логиката на човека, който си мисли, че разбира най-много от всички. Политиката са нужни друг тип представи за себе си и за света около теб и за другите хора, които технопопулистите те първа трябва да научават. А как да наречем хората, които са се явявали в листи на политически сили, спечелили са привърженици благодарение на това, че са в тези листи на политически сили, и в един момент, за не знам, 24 часа, те решават да гласуват по различен начин. Визирам 4 общински съветници от Възраждане. Там в общинските съветници на БСП също имаше гласувана подкрепа за председателя на Столичния общински съвет. И сега те са шефове на комисии, господин Симеонов. Какво се случва с партиите?
Ами, ние сега малко първо ги кълнем, моля ви кратко, имаме 3 минути добре. На финал. Първо ги кълнем, че са прекалено прагматични и после ги кълнем, че са прекалено наивни. Нали? Трябва да изберем партиите от кое повече страдат. Истината е някакъв посредата. Какво се случва с партиите? Не знам. Знам, че нещо много лошо се случва с Възраждане, защото Николай Дренчев беше нещо като дясна ръка според мен на господин Костадинов. Това не е просто отлюспане. Там нещо много сериозно се случва и беше много забавно да видите как господин Певски и господин Костадинов се скараха и две седмици по-късно на господин Костадинов почнаха му цепят партията. Това е много любопитно за гледане. Така че долу горе това е симптома какво се случва в партиите. Партиите боледуват от същото, което аз нарекох криза на демокрацията. Наричам го не злорадо, колега Стефанов. Наричам го с болка, защото слава Богу, демокрацията няма да я сменяме с нищо, нали? И затова не е добре да боледува. Търсете пътя на парите, това е моят отговор, защото, за съжаление, твърде късно обществеността насочи вниманието си към случващото се в Общинския съвет. В момента се разписват от главният архитект разрешения за строежи на огромни сгради, мастодонти, които нямат място в София, защото няма инфраструктура. Тези решения, които той е задължен да подпише, са защото са били гласувани в изминалите години и те ще продължават да се случват, защото такъв е закона. Но никой до момента не обръщаше внимание, че от състава на Общинския съвет изглежда града ни така, както изглежда днес. Хубавото е, че разбрахме, че това е важно, но винаги следите пътя на парите. Горе-долу 5000 лева е едно гласуване в Общинския съвет на общински съветник. Когато говорим за 2 милиарда и половина като бюджет, знаем колко малко са тези пари, но това ми е време най-краткият отговор. Финални думи. Страхил Делийски. Има проблем с демокрацията, не само в България, но и в Европа. И ние го виждаме постоянно. И ако не си дадем сметка за дълбочината на този проблем, опасявам се, че реакцията няма да е демократична, а ще бъде антидемократична. Първан Симеонов. Съгласен съм. Иво Бошков. Не съм съгласен. Мисля, че минаваме през един период, в който виждаме колко важен е изборът ни на всяко едно ниво. Както в парламента, така и на местно ниво. Това е оздравително и вярвам, че хората са рационални същества и особено българите си взимат винаги поука от това, когато грешат като избиратели и дават следващия път по-справедлив вод. Така че съм убеден, че този път ще е по този начин. Добре, Стефано. Демокрацията наистина страда в момента. Тя ще се самоизлекува. Аз вярвам Дюи, като е казал, че демокрация се лекува повече демокрация. Проблемът е, че ние в България така и не си обяснихме. Политиците, които яхнаха прехода, решиха да не ни обясняват, защото и те не знаеха какво е. И в момента имаме точно този проблем, за който говорим. Така че България има нужда от демократично лидерство. За цялата глобална картина и демокрацията ми е трудно да говоря. Димитър Ганев, изречение за финал. Аз ще продължа на тезата на господин Стефанов, че демокрация се лекува с повече демокрация. Ще видите в крайна сметка, че всички тези ниски нива на подкрепа, която виждаме, тази ниска избирателна активност, която регистрираме в последните два избора, могат да бъдат много бързо излекувани, ако и не сме го виждали назад в годините, как когато има нов месия или нов голям играч, и, който събира надежди и очаквания, изведнъж, поне за няколко месеца, се презарежда малко и много политическата система с ново доверие, което и дава нов тласък. Затова аз не съм склонен тук да давам някакви катастрофални сценарии, че общо взето отиваме към бездната и спасение не дебне от никъде. Благодаря ви за участието в този референдум. На зрителите, че бяха с нас, приятна и спокойна вечер.